От 19 часа в зала 6 на НДК Шопен в изпълнение на Астрид Балцан и концерт е в памет на Васил Генов. Тук в нашото студио вече са две картини на художника Валентин Балев. Над какво работи той в момента, вижте в следващия репортаж. Последните 2 години Валентин Балев работи върху нова техника, като използва предимно инертни материали, които обработва с огън. Признава, че новият начин на работа изисква доста време. Трудността първо, разбира се, е в форматите, защото предпочитам, значи това са първи опит с по-малки формати и вече предпочитам да увеличавам формата. Факта, че трябва да работя и с тези инертни материали, предполагат една друг вид работа. 2008 година Валентин Балев си е поставил цел да организира самостоятелна изложба. Преди 3 години е последното му представяне в експозицията "Пресечни точки". Достатъчен период според автора за равносметка и търсене на нови посоки в изкуството. Непрекъснато. Аз принципно съм човек, който това ми пътя в живота, непрекъснато трябва да сменям. И като тръгна да правя нещо, независимо какво е, не знам, омръзва ми, изчерпва се по някакъв начин. И аз се изчерпвам и почвам да търся себе си чрез работите. И така, като се намеря, отново се установявам за известно време, докато остана или не остана доволен от себе си и продължавам нататък. През различното време човек естествено следва своята собствена еволюция и аз се опитвам вече да си задавам от известно време въпросите, които всеки един нормален човек, особено на определена възраст, започва да се задава и те са основните така въпроси за битието, за смисъла на съществуването, за за една подготовка за ония друг духовен свят, за който всеки един човек би трябвало да помисли. Освен живописта, страст на художника е и графиката. Споделя, че обожава да рисува храмове. Всяка година Валентин Балев изненадва приятелите си с авторските си празнични картички. Ползвам една импресия, едно внушение за Рождество Христово с този знак в средата, който да е синьото като един малко по-духовен, бих казал, цвят, с тази чистота отстрани бялото и в средата слагам, как го кажа, съвременно логото на Исус Христос, т.е. това, което присъства в иконите. Ето горния ред, това е Исус, който стои от едната страна на образа, Христос от другата страна. В случай съм ги събрал в една композиция централна. Ето ги картините тук в нашото студио.